Здравейте, днес сме с... Джанай Мехмед, президент на Интерак клуб Шумен. Симеон Гроздев, вице-президент на Интерак клуб Шумен. Каква инициатива? Предстои да осъществи. Инициативата ни се казва Обратно на училище, като идеята ни е да събираме учебни материали, като пергели, различни видове тетрадки, раници, несесери, кутии за хранене и бутилки. Кога и къде ще се проведе инициативата? Кампанията ни почва от 17 до 28 август в работните дни от 5 до 8 часа. Ще имаме шата тук, пред театър, като ще има музика. Всеки, който е дарител, ще може да се снима с нашата рамка и ще получи специален лимитиран малък подарък за всеки. Защо решихте да организирате тази инициатива? Тази инициатива я организираме, защото има страшно много деца, които не са подготвени за началото на учебната година и искаме да ги усмихнем. Поради тази причина си партнираме с Център за обществена подкрепа, като те ще ни свържат с семейства и ние ще дарим нашите събрани материали. Очакваме ви!